Ако държите на това храната на вашето куче да е не само пълноценна и балансирана, но и да е произведена по устойчив начин, Sustainable серията на Брит с пилешко и насекоми е добър избор. Храната е подходяща за кученца и млади кучета в първата година от живота и подпомага оптималното им развитие. На първо четене, идеята да се включат насекоми в храната на домашните любимци може да изглежда необичайно, но този подход се оказва един от най-иновативните и екологични начини за подобряване на хранителната стойност и устойчивостта на храната за домашни животни. В последните години проучванията и тенденциите показват растящ интерес към включването на насекоми в диетата на домашните ни любимци, поради редица ползи, които тази практика носи. Първо, насекомите са богат източник на протеини, мазнини, витамини и минерали. В сравнение с традиционните източници на протеини като месо от говеда или пиле, насекомите предоставят по-високо съдържание на протеини, което ги прави идеален избор за включване в хранителните продукти за домашните любимци. Второ, производството на насекоми изисква по-малко ресурси, като вода, храна и пространство в сравнение с отглеждането на говеда или прасета. Това ги прави по-устойчив източник на храна за домашните животни. Освен това, производството на насекоми произвежда по-малко въглеродни емисии и водни отпадъци, което ги прави по-екологично решение за хранене на домашните любимци. Трето, и на последно място, но не и по-малко по важност, е, че включването на насекоми в диетата на домашните любимци предоставя разнообразие и интерес към тяхната храна. Храната е обогатена с масло от сьомга, което служи като източник на ценни масни киселини омега-3. Освен това, в нея се съдържат пребиотици и пробиотици за подпомагане на нормалното храносмилане. Храната съдържа и таурин, което е важна аминокиселина, която е от съществено значение за зрението на домашните ни любимци, здравето на сърцето, нормалната функция на имунната система, репродуктивното здраве и здравословния метаболизъм на домашните ни любимци. За подкрепа в стресови ситуации храната снабдява вашия любимец с L-триптофан. Петмол!